Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно със здраве. Днес ще ви споделя за една екологично чиста субстанция. Янтарната кихлибарена киселина почиства почвата от токсични елементи и възстановява микрофлората. Подобрява условията, необходими за жизнената активност на микроорганизмите. Уникалният ѝ състав може значително да подобри растежа и развитието на културите и цветята. Янтарната киселина се среща в кихлибара, някои водорасли, в захарната тръстика, в кафявите въглища. Значителна част от тази киселина се открива в хлебни и пивоварни дрожди. Получава се при ферментацията на захар под влиянието на дрожди и плесени. Кихлибарената киселина предпазва от радиация, неутрализира в човешкото тяло токсините и други отпадъци, дори алкохола. Янтарната киселина се използва в хранително-вкусовата промишленост, фармакологията, в производството на смоли и пластмаси. Тя не е в състояние да замени торовите, но е в състояние да даде на растенията добър стимул за растеж и антистресово въздействие. За употреба в градинарството е препоръчително да се закупи прахообразна форма. В растениевъдството е обичайно да се използва само разтвори на водна основа. След третиране с янтарна киселина се увеличава издържливостта на растенията към неблагоприятни условия и болест. Кореновата система започва по-добре да усвоява хранителните вещества от почвата. Ако с разтвора третираме посадъчния материал и след това растенията веднъж или два пъти по време на вегетация, е възможно да се ускори процеса на озряване на плодовете, да се повиши нивото на захар и витамини в тях. Киселинният разтвор се прилага по три начина. Накисваме корените на многогодишните растения по време на тяхното присаждане. За накисване в слаб разтвор на посадъчния материал, на семена, разсад, резници, грудки, корени и корените на орхидеи, приготвяме слаб разтвор от върха на чайна лъжичка янтарна киселина в половин литър топла вода. За бързо покълване на семената се накисват в разтвора за 2 дни. Старателно изсушение върху марля при стайна температура и засаждаме в земята. За ранното образуване на корените в резниците накисваме в разтвора в продължение на 30 минути и се засажда в почвата. Кореняващите се резници се избират с най-малко 3 листа. Тя ще подобри устойчивостта към болести и ще осигури енергичен растеж на поддържане на глубини, части от коренища и луковици. Потапяме ги в разтвор за около 6 часа. С този разтвор поливаме и зеленчуковия разсад. Поливането на стайните растения с разтвора на янтарна киселина се извършва веднъж годишно. Пръскането трябва да се извършва рано сутрин или късно вечер, за да се премахне възможността от слънчево изгаряне на листата. За формиране на имунитет към различни болести и вредители, в градинарството на зеленчуци и овошки използваме следния разтвор. 2-3 грама янтарна киселина в 10 литра вода, добавяме 40 мл амоняк 10%. Знаем, амонякът е източник на азот. Прибавяме и няколко супени лъжици разтворен, предварително детски сапун за защита от вредители. Получава се съединение с много повече активни вещества. Ако поливате растения, които обичат кисела почва, тогава не слагайте в разтвора амоняк. Друг разтвор. 2 грама, една равна чайна лъжичка янтарна киселина, разтворена предварително в малко топла вода. Отделно разтваряме мая, едно купче с 2 супени лъжици захар. Оставяме да се активира маята и изливаме в машината за пръскане заедно с разтвора от янтарна киселина, като доливаме вода до 5 литра течно. Важно е да се използва готовия кихлебарен разтвор веднага или в рамките на следващите 3 дни, след което киселината започва да се разлага и ефективността й намалява рязко. Не се натрупва нито в почвата, нито в растенията и следователно напълно отговаря на строгите екологични изисквания. Янтарната киселина може да намали нивото на азот в почвата. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!